вървите този път. Ако ти можеш да не правиш човека, наистина трябва да правиш тези видео. Не го знаеш, може. Хайде, баба. Ама към вас ли? Ами не, купате тук по бялото. Ето там така. Добре. Айде, Милен. Ела, Айде, Гърби. айде да горим писмата. Айде, малко. Не, махни от това, да бъдат жести на това, на това, на това, не знам какво е. Да, Какво иска да пие? Явиш тук първо тук, явиш тук какво Баба, е. много снимайте отпред на мама. О, ниската. На видео, да снимай там отпред. Така, Ади, виж, Адинко, ето и тук, баба, виж мишката, бабче. Адриан, сега тук си взима друго нещо. Явиш какви работи има. Така? На компютъра ще работи. И това ли пире? Абе, книгата си взе първо, ма тя най-шарена. Ето ти тук. Каквото и взимай. Ай, баба. А така, баба. Сега му е паднало мишка. Иначе кой му дава мишка? Какви работи има интересни тук? Мишката, това е. Най-моя харесва. А писалка? Не ще Не, писалка. На компютър ще пишеш. Не. Ами те са най-шарени, книгата и мишката. Айде снимай го така. Мишката? Друг път няма да ти дадат мишка. В един момент ти казвам, че може би не съм аз този човек, който трябва да му обясни, ще стигне мига, в който той сам ще разбира. Това? Какво? Левките, става техник. От левките взема. Я се обърни се да се снимат с тях. Айде обърни. Ела тук, ела при бабата да видиш. Какво е това, хмутове? Така, айде сега да снимайте. Сега, вземите нещо друго. Така. Хора, всичко. Хмутовете е нещо, което мърда, но не отвия кара. Така ли? Доктор, той. Добре, мама, айде, разбрахме. Айде, мама. Айде,